Емоционално интервю даде заместник кметът на Мъглиж Душо Гавазов за първи път след смъртта на кмета на общината господин Господинов. Няма как да не се връщаме към него и към примера, който той ни оставя, но така или иначе пак се връщам към тързанията, които съм имал през годините за хората на изкуството. И при нас е същата работа, ние трябва да продължим да работим и общината трябва да продължи да функционира, защото община Мъглиж ще е имало и преди Динко, ще има и след Динко, ще е имало и преди Гавазов, ще има след Гавазов. Тоест, общината трябва да служи и да бъде в услуга на суверена. Това са хората, това са жители и гости на община Мъглиж. Не е лесно, но работата продължа. Администрацията ще организира извънредните избори за кмет, насрочени с указ на президента Румен Радев на 28 февруари. Големите неизвестни са свързани с усложнената здравна ситуация около COVID-19. При всички положения трудности ще бъдат по-големи и ще ви кажа защо. Първо, и днес виждам, че числото на болните с COVID-19 е доста високо, 785 човека. 785 е нова психологическа граница, всеки ден стават и все повече точно и повече. Така, да. И ще ни се налага най-вероятно всеки ден да свикваме с нови психологични граници. Така че никой от общинска администрация Мъглиж, както и самата държава, нямат опит в провеждането на избори в такава обстановка. При всички положения това е нещо ново за нас. Ние ще се съобразяваме с всички инструкции, които се спускат от Министерството на здравето. Министърът на здравеопазването вече е квалифициран лекар, изключително добър лекар и се надявам, че решенията, които излизат от това министерство, ще бъдат последователни и не хаотични. Така че това е първата трудност, която трябва да преодолеем. Втората трудност е, че тези избори ще се правят върху преждевременната кончина на един достоен човек. В смисъл такъв, най-нормалното беше, спечелвайки за трети път доверието на хората, господин да си изкара съвсем нормално третия мандат. Така че още от тук и от вашето студио искам да призова опонентите и хората, които отново ще се впуснат в тая надпревара, да имат малко свян от Бога, да имат малко морал, да имат малко човещина в себе си и когато тръгнат да разгръщат кампанията, да я направят с малко уважение към този, който си отиде. Душо Гавазов ще обяви решението си дали ще участва в изборите като кандидат за кмет, след като мина 3 месеца от смъртта на господин Господинов, така както изчака 40 дни от нея за първото си публично говорене. Ако се следва естествения ход на нещата, е логиката на нещата, мисля, че отговора, каквото и да отговоря, аз той е ясен. Но аз ще ви кажа друго. По тези въпроси ще говоря едва когато се навършат 3 месеца от смъртта на моя приятел господин Господинов. Защото това е човек, когато дълбоко уважавам. Защото за мен преминаването в нематериалното, сега без да съм експерт по богословие, но мисля, че на 40-я ден душата отиваше в другите измерения, така че вече неговата душа на едно много чисто, спокойно място, където няма фалш, лицемерие, измама. Но преди да стане 3 декември, аз няма да говоря за своите намерения.